Погледнете след този извън, следва откриване на изложбата. Заповядайте всички млеки пол към мен, ако обичате, да могат всички гости да влезат. Да. Отново добър ден на всички и добър вечер, може би, които сте тук. Поводът е изложбата, която беше сътворена на четвъртият международен воркшоп Обединени художници за Обединена Европа. За четвърта поредна година ние открихме на 7 до 9 май в ресторанта Чевермето, хотел Езерото. Там се проведе целият воркшоп, в който участваха артисти от Турция, артисти от, даже от Канада, понеже една от нашите художнички живее и твори в Канада. Български артисти, разбира се. Общо взето такъв един международен воркшоп, който интерпретираше идеята за обединеното изкуство на нашата Европа. Скъпи гости, ще ми разрешите най-пред да поздравя и да кажа добър ден на великия приор, на велик приор България, на орденът на рицарите тамплиери на Ерусалим, негово правосвятителство, генерал Румен Ралчев, който е тук при нас. И разбира се, не на последно място, разбира се, президента на Ротари клуб Стара Загора Берова Жоро Добрев и неговото. И омбудсманът на Стара Загора, госпожа Найличка Руна. Няколко от художниците, големи, малки, които участваха в този международен въркшоп. Малките художници, не всички познавам, но сега виждам някои от тях. От частно основно училище Елин Пелин с неговия директор, госпожа Катя Русева. Те също са тук при нас, да ги поздравиме. И съответно някои от художниците, които участваха в международният уркшоп, като Нено, Балкански виждам, ще дават всички знаят, така че на този етап само този художник виждам. Съпругата на Петър Ковачев мисля, че беше тук. Така, ами, за начало искам да дам думата на председателят на фондация Timid Art, всъщност който е организаторът, основният организатор на тази арт проява, да поздрави всички и да все пак да започнем откриването. Заповядай, госпожа Антония Коева. Уважаеми господин Ралчев, уважаема госпожо Чакърова, уважаеми гости, добре дошли. Изложбата, на която присъствате тази вечер, е назована Вдъхновение, защото тя е плод на творческото вдъхновение на 15 художници от България, Румъния, Турция и Канада, които в продължение на 3 дни твориха в 4-тия международен арт-воркшоп Обединени художници за Обединена Европа, а също и на учениците от частно основно училище Елин Пелин в Стара Загора. Разбира се, нашите гости от чужбина вече се заминаха. Тук в момента са представителите на Стара Загора и най-вече децата, които дадоха началото на воркшопа с един много хубаво събитие, едно творческо ателие, което аз съм убедена, че ще остави незабравими спомени в тяхното съзнание, тъй като те имаха шанса и честа в тяхното училище да гостува внучката на големия български художник Злати Бояджиев, Цена Бояджиева. Тя им показа една невиждана, непредставена до този момент картина на нейния дядо, наречена Дон Кихот, и вдъхновение от големия талант на художника с помощта на друг, не по-малко известен български художник Иван Яхнаджиев. Децата направиха общо 35 рисунки, съвместно творчество на децата на Иван Яхнаджиев, които вие виждате тази вечер. И днес в телефонния разговор Иван Яхнаджиев поздрави специално всички деца, каза, че е възхитен от това, което те са показали, а и вие виждате сами. Всяка рисунка има по два подписа. Отляво е подписа на Иван Яхнаджиев, а отясно е подписа на съответното дете,
което е рисувало върху картона и върху белия лист. Възрастните художници, които участваха в воркшопа, бяха много респектирани от това, което видяха от творчеството на младите и от своя страна пък вложиха цялото си сърце и талант, за да направят и те своите картини. Официално изложбата беше открита на 9 май по повод Деня на Европа, но днес, поради големия интерес, който тя предизвика, я показваме отново тук в Арт Галерия Недев, за да могат да я видят всички, които не са успели да я разгледат в община Стара Загора, също така и тези, които вече са я видяли, но искат да я се наследят повторно, и гостите на нашия град. Защото в момента тук има много гости, знаете, провежда се 6-то издание на Международния кинофестивал за съвременно европейско кино Златната липа, чието автори и директори госпожа Магдалена Ралчева, така че тук има в момента цяло съзвездие от български чуждестранни актьори, режисьори, продуценти и хора на изкуството, и ние много бихме се радвали, ако те, някои от тях, успеят, въпреки напрегната програма, да посетят и да разгледат нашата изложба. Пожелавам на всички приятно гледане. Заповядайте! Благодаря на госпожа Антония Коева, госпожа Катя Русева, директорът на частно основно училище Елин Пилин. Заповядайте, госпожа директор. Все пак във вашето училище беше направена тази творческа работилница, която е част от международния творчок с помощта на небезизвестният Иван Ерзаджиев и внучката Цена Ерзаджиев. Да, ще съм много известният. Много благодаря. Аз не съм се подготвила реч някаква, но да разберете, искам да благодаря на хората, които ми правят съпричастни към истинското изкуство, което успяха да се подкрепят и децата от моето училище. Антония Коева и Светозар Недев, много ви благодаря, защото благодарение на вас аз тук се чувствам почти като домакиня вече. А сега ето и се изложвам от рисунки на нашите ученици. Желавам на всички да могат по този начин да се докоснат до изкуството, като се вътре в него, заедно с такива големи имена, като внучката на Злато Бладжиев, Цена Бладжиева, като големи художник Иван Яхначев. Да носите на всички ви харесват рисунките на децата. Ще има изненада за тях, нали? Да. Да, ще има изненада, те много обичат изненадите. Пожелавам ви приятно гледане. Благодаря. Ваше Просветителство ще поздравите ли всички автори? Ако се дръпна, ще се направя лошо впечатление. Добър вечер на всички. Аз не съм изкуствовед, но в качеството ми на брат, на художник и на Андреев Медев, съм приятно изненадан, тъй като за първи път присъствам в неговата арт-галерия. И преди всичко за това, че той се обърна към подрастващото поколение, с възможността те да изгледат себе си. Това е една изключителна организация, още повече международна, която ти казвам. И същевременно, действително, това съвпада с още едно културно събитие, което се проведе тук на съвсем наблизко до вас, в операта. Затова мога само да ти завиждам за енергията, която има, защото ти показваш оценката като художник. Ти се проявява вече като менеджер на изкуството, което вече е нещо на ново качество. И същевременно продължаваш линията на това, че всеки един от нас, член на нашия орден, работи свободно в пространството и продължаваш линията на ордена, именно работа с подрастващото поколение, възпитанието в определени нравствени ценности. В случая, техното влечение към изкуството е факт. Това, което е по стените, действително е така неправда. Още повече, че ние буквално преди няколко дни завърших нашия национален конкурс за детска рисунка, рисуват в мен. И призовавам всички от вас, децата, които участвате на тази изложба, да се позаинтересувате от Светозар Недев, какво и как се прави, за да участвате в този национален конкурс, тъй като ние даваме 10 стипендии на деца, които са на първите 10 места, и за да могат в продължение на една година да си наемат
някой, който да ни помага да развиват тези дарования от една страна, от друга страна да могат да си съставки са там, естествено да си ги купат допълнителни висококачествени пири, четки и така. А те не само, че ще да ги закупите, вие получавате и по един комплект от нас, така че ви призовавам 2018-2019 година задължително да участвате, тъй като това е така един опит да се обърнем към талантливите деца, към децата, които действително могат да представят България, не само вътре в България, извън България и да развиваме техните качества. Благодаря ви, уважаеми братко, за това, че си положил тези усилия. За качествата на изорбата само мога да кажа това, че мен лично ми харесва, защото това е детския свят. Многообразен, многоцветен и онова, което те се дали като акцент, дано ние възрастните да разберем точно какво са искали да кажат, защото от нас на гледна точка някои неща могат да изглеждат наивни, обаче това са нещата, които влияят и вълнуват детската душевност. Благодаря още веднъж. Благодаря за хубавите думи на великия премиер на Велико град България, генерал майор Ралчев. Ако президентът на Ротари клуб Стара Загора Берой иска да поздрави всички, ще се радвам. Заповядайте, господин Добрев. Всички началници с тениски, само аз с костюм. Здравейте на всички. Гордианското присъствие в тази зала е сериозно. Това показва отношението на Ротари към изкуството, към децата. Искам да благодаря на нашия приятел Козар Нелия, на Антония Коева, за всичко това, което правят за Стара Загора, за изкуството и за нашите бъдещи децата. На добър път, не изглъжда. И сега, скъпи приятели, не на последно место, разбира се, госпожа Надя Чакърова, омбудсманът на Стара Загора. За радост имах възможност да разгледам изложбата в общината. И в интерес на истината бях много впечатлена. Искам да пожелая на децата точно както се казва изложбата. Много вдъхновение. Нека вярват в таланта. Нека вярват, че тази пъстрота и този цветен килим, който са представили в картините си, това са хубавите неща, които ще ми се случват. Приветствам изключително всички неправителствени организации, както в случай господин Ралчев каза, нека да подкрепяме талантите на младите хора, нека винаги бъдем зад тях, да вярваме в тях и да им даваме шансовете. Благодаря. Преди да ударя камбаната за втори път, което значи вече, че стартирането на изложбата е приключило, искам само да ви помоля да не забравяйте и за големите художници в възрастовата граница на лъркшопа. Все пак те бяха тук в Стара Загора, три дена твориха и те също са представили. И то прекрасно. И то прекрасно, разбира се. Съжалявам, че ги няма другите, но Нено Бакалски е художника, който Нено заповядай да кажеш две думи, като представител на всички художници, участници в четвъртият международен лъркшоп Обединени художници за Обединена Европа. Също с много благодаря. Още веднъж и поклон за това, което правите. Делото, което вие правите, събирате заедно. Младите поколения, творците, зрителите, всички в една зала, за да споделят емоцията от света, който обитаваме и който фантазираме, и рисуваме и творим, просто е голямо. Всяка една картина трепва и вълнува по различен начин. Но чувството, което се получава творейки заедно и с децата, и с приятелите от Европа, от Турция, от Румъния, беше наистина много голямо удоволствие. Понякога думите просто всеки бяха излишни, защото нещата, които споделихме, нещата, които сътворихме заедно, ни дадаха кураж, че хубавото и красотата продължават да съществуват и да бъдем на дневен ред. Благодаря още веднъж и пожелавам още много, много такива събития.
приятели, аз смятам, че всички сте с търпение, очаквате да опитате виното на мината, така че злобата е открита. Заповядайте. Като я разгледате предварително. Как се казва? Така е, да. Кое това е? Всичко съм е това, на титулна страница да се вижда. Да, да. Thank you.
Thank you.